Здравейте, здравейте хора, аз съм Дедо Ди и добре дошли в преден епизод на Captive Minecraft. Днеска епизода ще е малко по-изчествателен, така да го наречем. Ще слезем долу в мината, ще оберем нещата, които не съм обрал. Разбрах, че няколко диаманти съм пропуснал. Също така искам да разгледам къде ми беше Sugar Cane-а и кога мога да го взема. Също така ще поработим върху това да размножим нашите крави, защото ще имам нужда. Тук ще обрах това дърво, между другото. Ще имаме нужда от кожа. Така че трябва да размножим и тях. Следователно ми трябва. Трябва ми много. Уит, много уит. Котката плаче, защото не се ми обръща внимание. Anyway, хора, нека да започваме с епизода и да видим как ще се развием. Много хора ми казаха да направя следното, за което ви благодаря страшно много. Мога, приятели, понеже имаме 3 червени. Пунк! И вече имаме 2 червени и 2. От другия вид. И сега мога да направим бунк. И те да се размножават. Така че всичко да е чудесно. Мисля, че тук трябва да има още някъде. Тук трябва всичко да го направя, обаче. Ще си вземем сега мутиката и ще закопаем всичко. Трябва ми едно кафе, от другите ще си ги запазя. Имаше много важен коментар, в който ми казахте, че съм се прецакал, защото счупих дървото, на което расте какаото, единственото дърво, на което расте какаото. Здравей, котенце, трябва да кръстим някакси, но ще го оправим. Днес ще е по-такъв епизод, в който трябва да пооправим нашия свят, защото не можем така да продължаваме. Ето го брауна. Имам и синьо маджента, имаме и лайт блу, но нито един. Тихо е! Нито един от тези два цвята не ни трябва в момента. Сега ще видите защо. Единственото, което може да сложим. А, можем да сложим тия, ле? Ти шкуда ще са? Stained clay. Нормален stained clay мога да сложа тук. Добре, окей. Аз не знаех, че... О, това означава, че долу и лаписа. Охо, той епизод ще изчистваш. Не знам дали ще отидем в... сложим ето тук цветовете. Не знам дали ще ходим в недъра, дали ще остане време, но този епизод имам други планове за него. Така че започваме. Тази лава няма да ме е нужна в момента. Имаме още... Уит. Отивам горе. Тук някъде трябва да имам. Или аз ги оставих долу, май ги оставих долу. Няма значение, този компас също. Ти не ми трябваш. Тук. Е, тук слагаме важните неща. Така, имаме меч, имаме всичко. Трябва да отидем за Sugar Cane. Супер много неща ми да правим в този епизод просто. Които отдавна отлагам. Така че трябва на момента да ги изчистим. Понеже напредваме с тази поредица. Аз съм си харесал още един мап на Minecraft, който да играем след като свършим с този. Така че стискайте палците и ще има тук там е епизодчета на тази забравена от мен игра. Ето тук малко дървета да пораснат. Сега трябваше колко ли да се вземе, мисля. Не пречи, ще направим още такива и после можем да ги направим нормални крави, защото ще имаме нужда от кожа, както казах. Тук се събирам дърветата. Сега, какво следва следващото нещо? Следващото нещо следва да спася тази перла, защото е много важна. Оранж, значи на 2-3. Така. Това е... Бяло ли е това? White мога да го направя. Lime не мога. Green не мога. Cyan мисля, че мога. Това е Purple не мога. Скоро ще мога, обаче е това мога, нали? Оранж. Чакай, аз оранж имаме. Браун. Ай, браун мога, бе. Доста неща мога. Окей, момент. Моментикус. Сега. Оранж. Даже имаме 1, 2, 3. Ето ги. 3 оранжа. Къде е? От тази страна ли бяха? Не, ето тук. 1, 2, 3. А, защо не успя да го сложи третата? Също така ми дадете много добра идея. С TNT мога да взревя така наречените лаписи, но аз вече трябва да имам достъп до тях, така че не е проблем. 2, 3. Слагаме третото. Пункт. Какво ли ми даваха горе? Мога и кафеалото да оправя, но преди това искам да видя какво ми дадаха горе. Трябва да имам някаква награда. Защото всеки път, когато минем монумент, имаме награда, хора. Така че да се я вземем. Наградата ми е следната. Red Sand. Добре. Red Sand и 2 Splash Potion of Fire Resistance. Чудесно. И седло. Това седло ще ми трябва за прасето.
защото имаме achievement за прасето. Също така потърсих Unreal, мисля, че е невъзможно за Captive Minecraft. Затова, хора, искам от вас да ми кажете дали този achievement е възможен да се направи в Captive Minecraft. Не ми казвайте, че в кръгче може, защото специално потърсих и не може. Трябва да е на 1000 блока разстояние от мястото, от което сме започнали. Било то в една посока, било то в две посоки, било то диагонално. Трябва да е 1000 блока далечина, така че трябва да го направим. Това ще го вземем много лесно. Не знам дали ще е в този епизод. Ето е това. Fly, pick of a cliff. Добре, трябва да направим една дупка, да си вземем едно прасе, да скочим с него, да паднем и така. Мисля, че ще е възможно. Ако направим, ето е тук, нямам ли врата? Ако направим... Колко трябва да е голям този клиф, за да го направим? Защо ми е този червен санд? Не знам, но... Сега, трябва ми... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Мисля, че аз няма да имам нужда повече от какао. Това ми е достатъчно. Така... Къде си, приятел? Видяхме тук, че... Оп, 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 здравей! 1, 2, 3. Още един монумент. Готов. Днеска е деня на изчистването на монументи. И на всякакви други лудници, ще слезем за синото, ще направим лилаво, сега и бяло трябва да направя. Бялото се прави, както знаем, с... Къде се е? Тук много се дразне на това място. О, нормална крава ми е дало. И мътън. Така, сега тази нормална крава... Не знам как бих могъл да я таковам, но... Ми се искаше да мога. Хапвайте картофчета. Искаше ми се да мога някакси... Ева моето момиче. О, те са две крави. Искам да ги вкарам и тях в обора. Айде сега тук. Айде сега тук. И влизайте тук. Бунк, бунк. Готов. Ето така са прави, хора, за които не знаете как да се вкарате в обора. Това бесен заек ли е? Това е заек с червени очи, е, хора. Това е бесен заек, имаш някакъв такъв рядък заек спаун ли? Не си спомням. Ама имаш някакъв такъв рядък спаун. Така, какво друго имам? Това не ми трябва... Така, сега имаме още едно нещо, което може да направим. Бялото, нали? А това е зелено, добре. Сега. Бяло, bone meal. И 8 от този брой. Айде още нова, хоп, готово. Поне знаем, че глина е пълно насякъде. Знам, че долу съм изтървал малко диаманти, ще ги оберем, не се притеснявайте, до там ще стигнем. Но, две, три, още един монумент. Чувствам се чудесно, когато си минавам мисиите, много е готино. Много е готино. Ще следим сега и за синото и там ще може да ми може няколко монумента. Какво ми дадаха? Дадаха ми бон блокове. Мюзик диск. А, имаш ли кое за джукбокс, бе? Имаш ли кое за джукбокс, но още не ми е отворен, мисля, така че като го отворим ще го минем. Трябва и кейк да направя. With sugar и milk. Нямам sugar cane, което ми напомня, че трябва да сляза долу за sugar canes. Точно така. Sugar canes, но също така, първо ще слезем най-долу за лапис лазури, защото трябва вече да имам достъп до лапис лазури, след като минахме в недъра, трябва да ме отворил. Така, също така, rabbit stew-то искам да изям. И ми се искаше... Аз ще взема това просто. Храна... Тези два splash potion-а... Ти не ми трябваш тук... Това експириенса ще ми трябва за... Много е важно да не умирам, защото ако умраш и загубя експириенса, той ми трябва да се енчантна. Тебе също ще пробваме да тъмирим тоя... Такова, Envil трябва да направя. Колко желязо съм събрал, нямам достатъчно желязо. 37. Ето и тук имаме 3 блока вече. Дай 4 блока, аз ги складирвам. Къде ги оставаме? Защо сте тук? Ви тук си имате място, където трябва да стоите. Ето имаме един блок. Имаме един блок емералди вече. Добре, напредваме много стабилно, много стабилно напредвам. Сега да преговоря само. Вижте, взе да спра да ми спича. Останаха само тия 4-те и изобщо няма да ми спича тук вече. Окей. Бу. Ще го направим. Това е. Пърпъл ми трябва сино за него. Сайан. Чакай сега, това не е ли сайан? Е това.
E, tebe, ti mi trebaš. Bu orchid. Light bu. Това няма ли да стане сайен? Не съм сигурен. Нека да пробвам. Нека да пробваме да видим какъв цвят ще стане. Light bu. Light bu. Еми. Значи го запазвам, защото явно съм бил в грешка. Добре, слизаме отдолу. За да си взема другите лудници, които ми трябват. Дърво малко в мене би било супер да си взема. За всеки случай. Нямам джунгъл луд, защото го прецаках. Вот такова. Имаме жълто, имаме всичко. Слизаме надолу пеша. Както казах, това е изчистващ епизод. Трябва да оберем всичко, което съм изтървал. Обаче, знаете ли какво нямам? Няма да следа постови, че следа пеша по дупките. За да мога да видя, нали има сандъци, има луници. Също така трябва да се остави още неща тук. Enchanted Protection. Къде ги оставях книгите? Тук ли ги оставях? Не, горе ги оставях някъде. Аз нямам други книги. Това ми е ценното. Трябва ми много злато още. Трябва ми супер много злато, за да се направим златна ябълка. Котката сигурно е гладна. Добавя моето момиче. А така, обаче лягай пак. Да не дойдеш с мене? Защо влезе тука? Не мога да я шифтликна. Ръката ми котка. Няма е срам. Дай ми. Дай ми. Има май за Енвил вече. Ох, колко хубаво мърка. Много искам котка да си взема в реалния живот. Просто не може да си представите колко много желая котка. Но скоро. Така, слизаме надолу вече. Слизаме надолу. Пеша, както казах, за пореден път. Ако намеря малко кол, ще го съберем. Трябва да осветя където мога. За да не ме атакуват. Ето, виждате ли какво стана, че? Ари, бе, ще умреш днеска. Така като гледам, обаче е доста далече Шагъркена. Или може би трябва да намерим друг. Понеже тоя не знам как да го убера. 100% ще намерим друг. Няма как просто. Яра, да ми трябва още да си направим Envil. Шагъркена ми трябва за да си направя книги. Затова ми трябва Шагъркен, за тези, които се чудят. Но знаем къде има други съндъци там до една лава. Ето е тук долу. Това е един съндък. Джърни. Картофи. Нека да прочетем този джърни, приятели. Дали има нещо интересно? Ден 42. Няма Харден Клей. Как бе, аз колко съм намерил Харден Клей? Как ме лъжи играта? Осветяваме, осветяваме и продължаваме се за ме надолу. Все още не съм намерил съндъка до лавата. Хубаво е да огледам и там, където не съм бил. И почна да ми свършва клея, така че мисля, че него да съберам. На всеки случай. Ми трябва още няколко и сме готови. Златото е готово, диамантите са готови, емералдите не са готови. За да свършим монумента. Така, така продължавам да слизам надолу. Опти ми трябваш, както казах, малко кол. С цел да се направя торчове още. Да мога да осветявам. Пък и експириенса е много важен. Оп, още клея. Здравей. Аз знам супер много клея къде имам по пътя, така че изобщо не е проблем. Ще се го съберем. Добре. Слизаме надолу. Ще съм сигурен. Оп. Ето, тук. Гледайте, даже почти до следващия съм стигнал. Iron nuggets, желязо и злато. Добре. Продължавам надолу пеша, но тук нататък май само по ония път мое да мина, защото така си мисля. А, още съндък, вижте, мога да го взема май. Ако сложа друг съндък, може и да успея да го взема. Ще съм 100% сигурен. Да, е тук, ако сложиш, мога да го взема. Кул. Сега, тя направо взема от тук един от съндъците тогава. Това е много добре, че успях да го отреагирам. Имам си даже брадва. Хубаво е да може да по този начин да събираме съндъци, които са фактически... Не им е дошло времето още, но който може си го може. Той трик е просто чудесен. Така. И сега мога да го отворя. Нем так! Ще си кръстим котката. Какво правиш? Ще взема кока ли ти и ще си направя от тях царевица, мой. И от тебе ще си направя царевица. Ще спрат ли да се спалмвате ли?
Или няма да имаме тази възможност да спра да се спалват. Нов журнал имаме и ново жълто цвете. Така, какъв е журнала? Да говорим дали е интересен. Ден 56. Зимата е най-студената в живота ми. Ако мога да отида на повърхността и ако нямах барут или фойерверки, бях свършен. А откъде идва да е? А тук има спаунер 1000%. Не може толкова много да идват. 1000% има спаунер, но не искам да го разбивам спаунера, защото ще ми трябва кокалитите. Така че... продължаваме надолу. Тук трябва скоро да стигна до Winter мястото. Оп, тук още малко. Много е важно да слагам торчове, защото ако ме гръмнат и се загубя левелите, ще ми е много тъжно. Най-тъжно ще ми е да се загубя левелите в момента, защото сме близо до направата на... на Enchanting Table. Вижте, чак до там ли ще им се разтвори това? Колко е чумата им още? Те се играе луда и тук още един съндък. Значи, ментално ще има още една почиствателна агенция, в която трябва да слезем додолу. Окей, тебе ще вземем, тебе ще вземем. Кокали, стрингове. Айра, знаеш ли кога? Нещата, които няма ми трябва, че ги оставя тук в момента. Не, сега, защо взех седлото с мен, не мога да разбера. Ти ще го поправим. Окей, let's go, продължаваме надолу. Гледайте колко много съм от предния път, обаче съм успял да разширя границите на нашето... на нашите възможности, на нашия малък свят, както обичам да го наричам. Така, тук сега е възможно да се спалнат монстъри. Още един съндък там горе, до който не мога да стигна. Освещаваме, освещаваме. Така. А, от тази страна това трябва да го уберем. Който има още айрон и нъгети. Както казах, златото ще ми е зверски нужно. 71. Намерих странен портал днес. Another book of frozen solid just being near it. Интересно. И вайнс. Тея вайнс може би ще ми нужда, така че ще ги запазя. Тея бос няма да ги взема за сега. Също така ми дадахте много добра идея да използвам TNT, за да гръмна лаписа, но аз така или иначе... Тук как се появи това? Много странно. Така или иначе трябва вече да имам достъп до него. И няма да имаме проблеми. Се вземе от тук директно долу. А, чакай. Аз тук съм си долу, е. Сега тук трябва по стълбата надолу. Или по-ето е това. Е да видя то докъде ще му изкара. Гледам да ни изтърва някакви лудници пак. То сигурно ще съм изтървал някъде, но няма начин. Както казах, това е почествателен епизод. Следващия епизод ще отидем в недъра. Следващия епизод ще отидем в недъра, да минем още някакво ачивмънта. А, натам, дали няма да има нещо? Или натам? Не, натам е края. Натук. Натук най-вероятно има смърт, само така че... трябва да съм внимателен. Още торч. Торч пауър. Ти ми трябваш, ще си ги западам, защото не знам колко много ще ми трябват. Ей, виж колко съм близо до... До още един съндък от тази страна. Окей. Значи от тук слизаме надолу. До следващото място, където мога да сляза. Не е тук. Тук е опасно. Защото това все пак си е такова. Това все пак хора си е... Опа, що се оставя гърлата така? Това се е фортрес. И може да стане доста страшничко. А от тази страна дали няма да има нещо? Чувам... чувам много важно нещо, което е ендърмени. Защото имам нужда от... Не, здравейте ми трябваше. Имам нужда от... перлите им, да падне перла. Падна! Видях я! Найс! Ако не ми трябва, ти не ми трябваше. Това е чудесно, че падна перла, хора. Това е чудесно, че падна перла. Супер много ми са нужни тези перли. Окей, тук сме... най-отдолу. Мисля да се направя едно като пътче до оттатък. Мисля, че е добра идея. Също така, трябва да го изсветлявам. Ще да е хубаво да имам вода. О, здравей!
Здравей, Емералд. Няма място отново. Какво да разкараме? Те ще разкара. А, така, така. Трябват ми 27 емералда. Аз съм мисля на половината. За последната част на монумента. Но преди да свършим с този епизод, така или иначе ще отидем най-отгоре с синото и ще освободим още две неща. И малко по малко изчистваме нещата. Нямам търпение просто да изчистя всичко и да мина 100% този мап. Като минем всички байоми. Бе, много неща имаме за минаване още. Нека да нямаме неща за минаване. Така да си кажем. Хоп, хоп. Хоп, хоп. Сега. Все още си мисля, че някъде има лоши спаунери. Е много вероятно да съм прав. Какво не ми трябва от тук? Тази ябълка мога да се я взема. Искам да си направя някакви такива стълбички да падна надолу. Макар че до тук и съм до там. Просто не ми се умира, приятели. Макар че тук хем почистих предния епизод. И сега пак. Умира да сме внимателни. И да не умираме, както казах. Аз не съм умирал в тая поредица, така че няма и да умра. Трябва да направя Notch Apple. Лесна работа. Аз почти събрах достатъчно злато, мисля, за Notch Apple. Сега долу някъде имахме. Момент, тук трябва да оставя бокуци. Знаете ли какво ще направим? Хоп. Хоп. Гледайте колко още. 26. Защо имам толкова бокук в мен? Гънпаудъра. Теб тук ще оставим временно. Тебе, тебе. Ти не ми трябваш. Ти, ти. И после аз ще си ги оправя, ще си ги занеса догоре. Сега много е важно да вземем от тук. И някъде тук ми казахте, че има за диаманти, аз ще ги намеря най-евентуално. Най-евентуално ще ги намерим. Ти не ми трябваш, например, ти не ми трябваш. Обаче продължаваме да намираме зомбита от някъде. От тук ли се спамват? От тук ли се спамват? Някъде идват, ама това злато е мое. Оп, добре, слизаме сега надолу. Не, тук бях. От тази страна, нали се правихме дупка за надолу? Искам да взема. Искам да взема синото и да ходим горе, да завършваме епизода. Това искам. Вей, не усетих кога отлетя времето с този епизод, честно ви кажа. Наистина не усетих кога отлетя времето. Просто не усетих. Точно един чумът съм минал, така че трябва да имам достъп до. За следващия епизод ще смелтна всичкото желязо, ще смелтна всичкото злато и ще си направим, приятели, Envila. Ще пробвам да видя дали не мога по някакъв начин да намеря книга, но не мисля, но да. Сега отиваме отгоре. С това 23 синьо съм напълно готов. Напълно готов да си крафна другите цветове. Този епизод днес ще е малко по-дълъг, така че ако е харесал видеото, може да струшите лайк бутона, да го унищожите направо и така. Тук къде отивам нагоре? Защото пак се загубих, ето го нагоре. Той е почва използваме телепортите за по-бързо прибиране. Трябва да смелтна и другия клей. Макар че аз съм достатъчно клей, защото го събирам и аз не знам. А там злато? Не мога да стигна до злато. Нямам нужда от повече, имам твърде много даже. Ти ми трябваш, ти ми трябваш. Ай, ти ми трябваш, ти ми трябваш. Let's go нагоре, здравей. А няма да убивам. А, беше, как няма да убивам? Ти си експириенс, бе, мой. Няма да го убия. То слут ли е? Къде ме пътя за нагоре? Ето го пътя за нагоре. Директно отиваме нагоре. Крафтваме синьото. Минаваме си другите монументи. Вземаме наградите. И сме готови. Ето, тук сме само нагоре сега. Добре, че си ги направих тези неща обаче. Виждате ли колко са полезни? Тези стоби, ако не ги бях направил, ще да е много, много трудно слизането напред-назад. Добре, че са ми сложили телепортър.
Ще да е супер да има още един телепортър долу, да мога три пъти нагоре надолу да ходя, но не винаги можем да се надяваме играта да е улеснена толкова за нас. Така. Може да направим ето и така. Те с дървета са пораснали. Сега. Така и... Така, нямам кол, супер, както винаги е чудесно това, че нямам кол. По чудесно предвид изобщо не е чудесно. Но имам достатъчно, със сигурност, злато. Сега като смялото ми това, трябва да ми стигне златото просто. Директно ще направим ябълката. Директно ще направим ябълката. Така, сега какво ми трябва? Бу! Окей. Едно синьо. Здравей. Тя ме взем наградата. Тя ме си взем наградата. И знаете ли какво? Да е по-интересно, ще оставя след... Уууу, здравей. Кой ми даде? Лапис от Зули Блок. Splash of Night Vision. И още... Не, една перла, не, това е перла след мене. За да е по-интересно, хора, ще оставим до тук епизоди. Следващия епизод да имаме отново няколко неща да направим. Ще мога да направя не грин. Вижте ми, сайан. Това е пърпъл. Значи следващия епизод ще мога да направим пърпъла. Да, само пърпъла ще мога да направя, защото само то остана пърпъл и после ми трябва зелено. Ако ви е харесало това видео, хора, струшете лайк бутона и ще се видим отново много, много скоро. Следващия епизод ще направим пърпъла и ще ходим в недъра, ще вземем блейзове, ще направим очички и други ачивменти, просто много интересни неща ни очакват. Аз бях Лиоди, чао, чао, едно и среща.